Господин Григоров, имате думата, Комисия финанси. Колеги, добре дошли на днешното заседание на Комисията по бюджет и финанси. Имаме да разгледаме дневния ни ред 3 точки. Те са горе-долу идентични. Предложенията от кмета на община Пордим относно кандидатстване на община Пордим с проектно предложение по процедура чрез директно предоставяне на средства от механизма за възстановяване на устойчивост на конкретни крайни получатели за изпълнение на инвестиция BG 13.009, инсталиране на фотоволтаични системи и съществуващи социални услуги, делегирана от държавата дейност и закупуване на електрически превозни средства, включително свързани зарядни станции за предоставяне на социални услуги. Сега точките са горе-долу идентични, с изключение, че в едната всъщност има закупуване на електрически автомобили. Става въпрос за защитеното жилище в село Сганево, на улица Клисура номер 1, за Център за социална рехабилитация и интеграция в град Пордим на улица Александър Стамболийски номер 1 и за Центъра за настаняване от семейен тип 2, която също е в град Пордим, улица Капитан Галкар номер 3. Господин Василев, заповядайте за повече подробности. Наложи се да инициираме това заседание на комисията, за да може точките да намерят място в днешното заседание на Общинския съвет, тъй като сроковете са изключително кратки, пък на нас не се иска да ги изпускаме. Тъй като дейностите, които са предвидени в този вид финансиране, са изключително важни за комплекса за социални услуги на територията на община Пордим, който комплекс обхваща 3 вида социални услуги. Единият вид социална услуга е Център за настаняване от семейен тип, който вид услуга е дислоциран в 2 сгради. Вторият вид услуга е Център за социална рехабилитация и интеграция в Пордим и третият вид услуга е защитено жилище в село Сганево. Всички те са в участъка на комплекса за социални услуги с имена на община Пордим. Този вид финансиране по БГ 13.009, инсталиране на фотоволтаични системи, се дава възможност на общините да кандидатстват за финансиране и надграждане на фотоволтаични системи, като фотоволтаичната система може да бъде изградена върху покрива или върху прилежащо пространство. За всеки вид услуга, в случая както при нас имаме 3 вида услуги, за всеки вид услуга може да е с по едно проектно предложение. Тоест 3 проектни предложения в случая ние можем да кандидатстваме, като програмата дава възможност да се кандидатства по дейност 1 и дейност 2. Дейност 1 е инсталиране в съществуващи сгради за социални услуги, делегирана държавната дейност на фотоволтаични системи с минимален капацитет 15 кВт и максимален капацитет 30 кВт за всяка услуга, предназначени за собствено потребление на електроенергия, т.е. тук не може да се генерира приход, не може да се продава електроенергия, електроенергията е изцяло за собствена енергия. И втората дейност е закупуване на електрически превозни средства, свързани с зарядни станции за целите на предоставяне на социалните услуги. Срокът за кандидатстване е 31 юни тази година, т.е. буквално следващата седмица, чрез електронната система ИСУН, като може да кандидатства общината да кандидатства за дейност 1 или за дейност 2 или за двете дейности заедно, какъвто е нашия случай. И сега ние сме разделили предложенията, сме ги разделили в 3 предложения, като първото предложение, това е предложението по дейност 1 или инсталиране в съществуващи сгради социални услуги на делегирана държавна дейност на фотоволтаични системи с минимален капацитет 15 кВт, максимален 30 кВт. В единия вид услуга, както казах, това е Център за социална рехабилитация и интеграция в град Пордим, сградата в град Пордим и на практика тази сграда да бъде обезпечена с една такава фотоволтаична централа, която малко по-късно специалисти ще кажат тя дали ще бъде 15 кВт или 30 кВт, в зависимост от кубатурата и на помещенията, които ще бъдат съответно обезпечавани с електроенергия. В държавата има приблизително около 500 съществуващи социални услуги
които са делегирана държавна дейност. Тази мярка има за цел да постигне поне 30% намаление на годишно потребление на първичната енергия от възобновяеми източници в обектите, където ще бъдат монтирани системите. Така погледнато върху 500 обекти с социални услуги, ако половината от тях се възползват от възможността да бъдат изградени такива фотоволтаични инсталации, които ще намалят с 30% електроенергията, потреблението на електроенергия, представете си за какъв ресурс става. Въпрос, първото, което ще се освои финансов ресурс, за други дейности в тези социални услуги. Тоест, бюджетите на тези социални услуги ще се при 30% намаление на електроенергията. И аз, между другото, така, доскоро тези 30% ги четяхме само на хартия, че вижте как 30% ще се намали потреблението на електроенергия. Обаче ние си направихме си труда, след като изградихме в административната сграда община фотоволтаична система в покрива и направихме сравнителен анализ относно потреблението април месец миналата година, април месец тази година, 30 няколко процента е надолу фактически разхода на електроенергия. И за това се предлага в това услуга ЦСР да бъде изградена такава инсталация, като максималният размер е до 98 521,50 стотинки на брой само услуга при максимална мощност 30 кВт. Да, да речем, ако е по-надолу от 20 кВт, тогава мощността, тук е изчислено между другото. От 3000 и колко 60? Тук е изчислено по следния начин. Тук даже в предложението е изчислено максимална размер на инвестицията за всяка конкретна социална услуга се получава, като се умножи заложеният разход на инвестицията в ФЕЦ за 1 кВт мощност в размер на 3284,5 лева по избраната мощност в диапазона от 15 до 30 кВт. И по този начин се изчисля и получава. Вижда се каква е цената. Всичко е подрачно правилно, няма нещо, което така. И в тази връзка общината да даде съгласие, ние да кандидатстваме, да подготвяме проектният фиш със своето да кандидатстваме за това нещо, като социалната услуга се намира на адреса Александър Стамбулийски. Така, тук в решението е сградата на това вече на самата сесия, но това е една. Другата услуга, която е Капитан Галта, това е центъра за настаняване на цивилни. Отново изграждане. Абсолютно същото предложение, със същите параметри и тук има също изграждане на фотоволтаична инсталация. И тъй като ние имаме в центъра за настаняване на цивилни тип, имаме две сгради, направихме един анализ относно това, в коя от сградите има по-голямо потребление на енергия. Показва се, че по-голямо потребление в CST-2, т.е. в втората сграда, в която тя е на 2 етажа, разгърната площа е по-голяма и може би и заради това, пък и всичко отгоре в нея сграда пребивават деца и деца с умствена изостаналост, които са с по-леката форма на увреждане, те потребяват повече. Имат по-голяма потребност. По-голямо консумират повече вода и електроенергия, бих казал. В смисъл такъв, че санитарните помещения се ползват по-често, може би. И тук също максималният размер е 98 520 стотинки при 30 кВт мощност. И това е предложението за втория вид услуга. И за третият вид услуга, това сме го събрали в едно предложение, чисто технически, заради финансовите параметри. В това предложение на практика сме включили защитеното жилище изграждане. Тук в това предложение имаме инвестиции, които включват дейност 1, дейност 2. Защитеното жилище в сграда изграждане на фотоволтаична инсталация. Има възможност инсталацията да се позиционира на покрива. Както казах, и в CNST-2 има възможност да се позиционира на покрива, в ЦСР ще се позиционира в долното пространство.
Като тази в двойката, в ЦСР инсталацията, тя ще се ползва като нанес тип гараж, тип такива гаражни клетки. И в това предложение, нали, освен защитеното жилище, сме включени за купуването на този електрически автомобил, който е различен в програмата. Става въпрос за предвижда се за купуването на цялата програма, се предвижда за купуването на 250 електрически превозни средства, всяко от които ще бъде снабдено с зарядна станция с мощност минимум 20 км. Заместването на тези стари дизелови така автомобили ще доведе до намаляване на въглеродните емисии, това е ясно. И съответно тук лимита на средствата за купуване на автомобила максимални размери 113 600 лв. Всяка община може да кандидатства за купуване само на един брой автомобил и един брой зарядна станция. Това са трите предложения, които аз искам да влеза в днешната сесия и съответно да може общината да си. Ами, колеги, за мен предложенията са резонни. Що няма възможност някакъв? Слушайки кмета на общината, ако бъдат одобрени трите предложения, разходите за електричество в смисъл на едното място, на едното жилище от семейството, отпадат все едно, ако са 30%, Да. 30% и около 100%, така че това ще облегчи финансово, ще има възможност да се правят други разходи. Така че аз съм за. Приемаме комплексно трите предложения. Благодаря ви, колеги.